Здравейте, аз съм Неделчо Иванов и днес сме на протеста за сваляне на бюджет 2026. Това е той, или по-скоро това, което представят телевизиите. А сега ще ви покажем истината, която в социалните мрежи напълно безплатно може да ви покажем. Защо сте тук днес? Ами, защото трябва да подкрепя всички, които недоволстват, това число и аз. Защото имам мечта, която не искам да се осъществи. От малък искам да избягам от България. Вече не искам да избягам от България. Искам да остана тук. Защо си тук днес? Не знам, така става. Не знаеш. Защо си тук днес? Искам аз да съм отдолу, за да не падне върху мен. А как се промени твоето желание да искаш да останеш в България? Поради факта, че не искам да бягам от там, откъдето съм роден. Не искам хората, които познавам, да замина и да ги виждам само по празници. Искам да работя тук, искам да плащам данъци тук. Искам да направя държавата да могат и децата ми да живеят тук. Защото протестираме срещу всички хора, които просто не трябва да ни влияят на правителството и на контрол на държавата ни. Както нали пише на Всяко прасе да си знае... Всяко прасе да си знае килията. Аз го правя от 96-та. О, още преди Жан Видеоновата зима, така ли? Мен ме изкараха от училището тази зима. Тест ще има ефект, защото най-накрая прасетата ще трябва да чуят. Някой чел ли е Оруел Фермата? Аз съм го чел, знам за какво става въпрос. Супер, прекрасно. Има някои да свине, които са по-равни от другите свине. Винаги е така по принцип. Точно така. Добре, значи... Ще трябва да го направим да е демократично. Тоест, какво имате пред да е демократично? Каква промяна очаквате? Примерно сега ако Пеевски и Бойков са пред вас. Какво бихте им казали? На тях двамата? Един от двамата, но и на двамата, да. Сега на тях оператора е тя. двамата бих им казал: извадете си аналния разширител от задника, оближете го, вкарайте го обратно и продължете напред така. Ние няма да ви позволим да... По-добре да не го казвам. Нямаме цензура, така че може да му го кажете. Не става смисъл, прекалиха вече с всичко. От колко години търпим това недоразумение? Оставка! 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 Първото нещо, което е според мен протеста не трябва да бъде мирен, трябва да влезем в парламента и да ги избием всички до крак. И да ги запалим, както парламента. Добре, ако Делян Пеевски или Бойко Борисов в момента застанат срещу теб, какво би им казал? Линчуване. Здравей! Линчуване. Ами да спира за далаверите да се махат от тук. Бих им казал, че е време да си тръгват, че това е безобразно и че трябва да видят стотиците хиляди животи, които са провалили. Забелязахте ли някакви хора, които да всяват смут, тъй като се имаше слухове за агитки футболни, които ще идват да правят проблеми на протеста? Слава Богу, не. Не сте забелязали? Не. Супер. При Благодаря положение, ви. че бях там, нямаше смисъл. Имаше с футболни знамена и така, те винаги участват. Нормално е, но Не сте забелязали определено... безредици, всичко е било мирно. Не, нямаше. Тъй като идеята не е мирен протест, все пак. Абсолютно, да. Благодаря ви много. Купони красъци, чисто нови S-класи паркират началници. Ние сме само народ, вече няма държава, защото нашата държава обича много нужда. Дойде време, знай, тук ще има други нужди. Собствената ни държава, ние ще сме си чужди. Дух ще реже хляба и ще пише правилата. Не продавайте земята, така пречиш на децата. След половинчатият успех на протеста на 1 декември и отлагането на бюджет 2026, 10 дни по-късно се организира още по-мащабен протест, на който вече целта беше напълно различна – оставка на правителството. Протестираме против бюджета, включително още от първия протест, който беше, протестираме против настоящото правителство, защото тази мизерия, която се случва, не може да продължава вече толкова време. Първо на Бойко правителство, което го търпим вече колко години,
колко хора излизаха на протести и никаква файда, продължават да се седят там, продължават да крадат, продължават да тъпчат българския народ и сега и това прасе, което са вмести във властта, това не може да продължава така. Добре, имам едно въпрос. За или против мирните протести? За мирните протести съм. Личното ми мнение наистина е, че тези вътре трябва да бъдат изкоренени дори и зле, но срещу полицаи, срещу такива хора, които нямат общо с това, не мисля, че трябва да има зулуми, да се правят такива неща, защото така им доказваме, че те са прави. Най-оптималната промяна, според мен, е ново правителство, на който иде, защото трябва да се опита нещо ново, не може да се тъпче на едно място. Добре. Честно казано, аз лично в момента не виждам точен кандидат, който да вземе местото, но мисля, че всеки един ще е по-добре от тях. Тоест няма най-добро, има малко зло, както българите от 20 години сам казват. Имах един фаворит в лицето на Радостин Василев, защото приказва много добре, обаче след предния път, къде блъсна камерата на оператора, къде го снимаше, мисля, че малко ми падна в очите. Е доста стабилно, в смисъл, това беше прекалено. Да се променя. Добре, едно последно въпрос. Ако сега Бойко Борисов и Липевски бяха пред теб, какво би им казал? Ако имат чест и достоинство, да си подадат оставката. Ако поне малко милеят за България. Най-лесното. Беше ли мирен протест според теб? Абсолютно беше мирен протеста. Беше много мирен протеста. Да открадна едно въпросче. Ако Пеевски или Бойко сега бяха срещу теб, какво ти би им казал? На Бойко и на Пеевски първо бих му казал на Пеевски да даде интервю за филма за КТБ, на който правя, което най-вероятно така или иначе ще се опитам да го предизвикам. Но ако трябва да е лично, бих им казал: изчезнете, бе, не ви ли е срам? Имам друг въпрос. Купен ли си от Пеевски? Шегувам се естествено. Елате на филма на 29 май 2026 година, който правя за КТБ, и ще се разбере. Ако още някой не знае. Това са опорките на... Успяха ли да те осъдят от така ли Ивелин Михайлов? Не. Ивелин Михайлов за нещата, които съм казал във филма, не ме съди, а ме съди за някакви доноси, че филма, който съм направил срещу него, е с нечестно финансиране, с финансова измама. Ясно. За нещата, които са във филма, нито дума. Добре. Защо ли? Вота на недоверие, ако бъде одобрен, добре ли да влизаме със служебно правителство в еврозоната? То така или иначе е ясно е, че ще приемем еврото, така че според мен на този етап най-важното е да изчезне Пеевски от властта, така че аз съм за да влезем и със служебно правителство. Тоест няма значение. Аз не питам дали сме за То винаги има значение, ама в крайна сметка с мисленето: ама какво ще стане след това, ама дайте, може да стане по-лошо. Това го чакаме вече не знам колко, 12 години. Аз съм бил на 8 тогава. И една камара... Да, сега ще го питаме, да. Сега ще дам думата, няма проблем. Защо смяташ, че Любо Жечев е жена? Любо Жечев е жена, защото говори пълни глупости и когато народът се изправи срещу него, той няма гласност да си я даде. Може ли да дадеш един пример? Какви глупости е казал? Какви глупости е казал? Преди малко, братле, говореше, че ти си му фен, че той е тук, еди, какво си, еди, що си. Аз наистина го казах. Да, което е лошо и да излъча, което е лошо да кажа за него, ти няма да го излъчиш, защото при малко говореше, че... Не, слушай, не ме прекъсвай, благодаря ти. Мисля, че трябва да си достатъчно възпитан, за да ми говориш какво. Само там камерата, братле. Няма към камерата, братле. Преди малко ти се гучкаше с него и казваш, че той за тебе е ето тук. Това не го отричам. Да, обаче аз ти казвам... Не прекъсвай, благодаря. Обаче аз казвам, че той говори пълни простоти и е най-голямата жена. И ако не са камерите, нищо няма да свали микрофона. Разбираш ли? Помолихте за пример. Какъв пример би дал? Какво ти казвам примерите? Примерите са достатъчни. Благодаря ти, бъди жив и здрав. Аз тебе те подкрепям. Кефа ти се. Готин аз не съм никой. Не, аз засичам лека по лека в мрежите, братле. You sure about that? Виждам те, кефа ти се, обаче е сега този пример, дето ми даде с Любо Жечев, дето викаш, аз съм ти фен, ти за мен си, ето тук, ето си. Аз бих продължил да... Това не го кефа, братле.
Обичам те, България, родина моя. Родих се на Балкана и за тебе ще се боря. Нека ясно слънце свет.